Здравейте, казвам се Майя и днес искам в Мебели Платан да ви покажа някои от нашите модулни дивани, които са и по-новички модели в нашия магазин. Този, който виждате в момента, се казва модел Арес. Виждате, че има модерните нови заоблени форми, една съвсем кръгла табуретка, която е много удобна вечер да може да си почивате на нея. Освен варианта, който виждате сега, има много други модули. Той може да бъде П-образен, Г-образен, по-дълъг в тази част с ъгъл и оттам да продължи лежанката. Може да бъде и по-прибран, както е този в момента, който виждате. Изключително комфортен и удобен модел на дивани. На диван е този модел, като може да го видите как изглежда.